Интересува ли се любовта от годините и от възрастта? Този въпрос и още няколко ще задам на доктор Илия Врабчев, сексолог или както той предпочита да го наричат, любенолог. Здравейте! Кажете сега, важна ли е разликата във възрастта, в една връзка и в взаимоотношенията между хората? В практиката на човешкото развитие, ежедневие, говоря за историческото социално развитие, се е наложил този моногамен модел. Тя и той, но мъжът някак си е прието да е малко по-възрастен от жената, а тя да е по-млада от него. В случаите жената да е по-възрастна в взаимоотношенията като години от мъжа. Веднага моите колеги психолози, които са привържени на психоанализата, ще кажат: ето го електрокомплекса от тази жена, която търси възрастният мъж. Ето го Едиповия комплекс от този мъж, който търси възрастната жена. Може да се прави. Никъде, аз казвам, в секса няма, не може и не бива да има норми. Сходни души. А как обществото гледа на подобни връзки? За съжаление, лошо. Не, лошото е в този момент, че ние се притесняваме. Това кой не се притеснява в нашето човешко общество, особено в българското? Какво ще кажат другите? Щом хората са щастливи, защо да си бъркаме носа там, където не трябва? Любовта само за младежи ли е? Прието е да виждаме много младежи, които се обичат, прегръщат и целуват, ходейки по улицата, а някак младите се възмущават, когато видят възрастни хора да демонстрират на някоя пейка чувствата си един към друг. Както се казва, настъпихте ме по мазола. Някога, когато младите се целуваха в трамвая, всеки ги гледаше с лоши очи, сякаш тук що са обрали банка. Сега е същото с възрастните хора. Не бива така. Аз няма да казвам изтърканото стих на Пушкин, че на любовта всички възрасти са покорни. Не, любовта е дар Божий. И няма значение възрастта. Защо за част от обществото едно държане за ръка между по-възрастна двойка след 50 или 60 годишна възраст събужда умиление и много от тях си пожелават на същите години да са в същите взаимоотношения с партньора си, а от други младежи е осъждано като срамота или че вече на тази възраст за каква любов може да се говори? Ще ви кажа, когато тези, които виждат възрастните, те си представят себе си на тази възраст. Има нещо, което сме забравили напоследък. Умеем ли, след като сме си родили децата, направили кариерата, след това да остареем заедно? Да остареем заедно. От това по-хубаво няма, защото някакси човешкият път има смисъл. Начало има и край. Разбира се, че ще има край, но до сетния си дъх да съм обичан и да бъда обичан. Като финал на разговор, трябва ли да и пука на любовта за възрастта? И на единия, и на другия в връзката? Любовта винаги трябва, аз пак казвам думата трябва, извинявайте, да знае, че вратите на къщата са отворени за нея. Тя е желана гостенка, която никога не бива да си отива.